си сте ви? Слава на Бога. Много се радвам, че съм тук, не знам след колко години, преди няколко години бяхме тук, 3-4, да, по-малко. И от предишния път, кой беше тук, когато идвахме? Аз бях. Да. Аз се знам отида да почвам. Има нови хора, слава на Бога. Да. Аз се казвам Али Дин и иранец съм. Иранец съм, чува се, нали? Да. Живея в България от 36 години. Точно помня, когато идвах в България, времето беше време, когато в улиците хората викаха се и тичаха на салната. 1990 години, да. Женен съм, 3 деца имам син, благодарение на Бога. И роден съм, аз преди малко бях сигнал там, отзад и 2 малки деца там играеха, правеха и перкусия, там гитара, пипет. Сетих със себе си, когато бях на техните години. Аз съм пораснал в едно мюсюлманско семейство, от което майка ми беше като пастор на жените. И събираха се, четят Корана, плачат, защо плачат и аз не знаех. Но от тях съм чул за Бога. И аз точно тогава, като малки бяхме, като децата пакосия правихме, хващаха ни ушите и изкараха вънка. Но от детството ми и целта ми да кажем, че чул съм за Бога. Когато бяхме в тинейджерските години, в нашата държава стана революция. Да, и ние много се радвахме. Оджите идваха и сваляха царя. И ние сме мюсюлманска държава и мисълта ни беше това, че сега вече Иран ще бъде раят на земята. Исламска република Иран. И не мина много дълго време, година-две беше, година. Както нашите лидери там фанаха генералите, всичките стреляха, които бяха верни към царя. И Саддам Хусейн от Ирак, ние сме Иран, Ирак нашата съседска държава. Саддам Хусейн тогава се видя, че сме слаби от към войската, направо се нахлуваха в нашата държава. Няколко, не знам, 1000 километри така и влизаха вътре. И тогава беше точно нашия лидер стана и казва, че народе, нечестивите влизаха в държавата ни, Аллаху Акбар, трябва да се изтидаваме. И хората вярваха, вярващи бяха и вярваха, че той Божият човек, умейни. Имаше от деца, тогава помням, всеки, който беше по-висок от Клашинков, му даваха едно. Не по годините. Всеки, който можеше носи. И аз бях по-висок от Клашинков. На мен дадоха едно. Имаше деца от 13-14 годишен до мъже до 80-85 годишен. Доброволци за войната. Аз се помням тогава в Техеран, където живяхме, парковете ни нямаше парзалки и люлки. Аз по-бавно казвам, не може да превеждам. Обаче, нашите парки бяха правили бойно поле. И от ливотел, ширината на 10 метра на 20 метра, от ливотел беше 50 см над земята и учиха как да лазиме по тази ливотел. Научиха ни, когато граната хвърлят, как да пазиме, колко секунди имаме. И как да отвориме Клашинков, да го чистиме, отново да сглобяваме. И близо колко дена беше? 25 дена, 20 дена изучението свърши и автобусите паркираха пред джамиите, напълниха и направо фронта. И когато ходих в войната, аз с радост ходих, казвам, ходих да бъде специален съд в ръцете на Бога. Защото ни казаха, че това е войната между, как си казва, нечестивия и ние сме честивите страна. И сигурен съм, че Саддам и
на иракчаните казал същото. И тогава ходихме там в името на Бога, се радвах, исках да бъде съд в ръцете на Бога. Обаче, когато ходихме там, аз святото страна бяхме ние, те казаха, че ние сме святите. Но сега умираха нашите приятели, моите приятели в ръцете ми направо. Всеки път, когато се молих, казвам, Господи, какво става тук? Ние бяхме святото страна. Вярвайте, една суха молитва беше, въобще нямаше отговор. Нямаше присъствието на Бога. Никога не се чувствах. И, извинявайте. И помням тогава, преместиха ни от тази дума винаги аз бъркам South North. Български как се казва това? От север на юг. Или от юг на север. South. Как се казва на български? South. Север. Север. От северна фронта ни преместиха на юг. Към Норд, да. И там, където кюрдите живеят, и Саддам Хусейн точно там, където градовете, където хвърли химически бомба. Не знам, тази по-възрастните може да помнят тая времената. 5000 кюрди умираха там. И никога не забравям, когато ние бяхме целия караван, бяха много 30-40 коли, от границата минахме, от височините, когато слизнахме на долините. Това неща никога не забравям. Наистина най-страшни неща, които видях в живота ми беше там. Слизаме от долините, от ляво и дясно стадо виждам, крави, телета, всички са паднали, надули, умирали. А пасира също паднал там. По-напред влизахме в града, града се казваше Халапче, 3 градче беше. Халапче, Дуджира, Хорман. Влизаме в Халапче и аз виждам наляво надясно само трупове на хора, цивилни. Капка кръв нямаше. Малко само бяха изгърчени лицата им. И когато влизаме вътре в града, чувствах, че духа на смъртта обитава всякъде. Аз там казвам, Господи, какво става тук? Ние сме доброволци, едва ли сме да воюваме, но какво са тези цивилните, защо са умирали толкова? Те защо трябва да умират? Нямаше отговор, никога нямаше отговор, не. Аз се помням, тогава имах с един камион, ми дадоха, че да го возим монеци казват, куршуми, всичко, което е нужно на фронта. От фронта взема хората, преместих. И когато един път от фронта се върнах се към нашата база, минавах точно от към Халапче, град Халапче, виждам един кюрдин, завито около главата, всичко само двете очи виждаш. И един клашинков в ръцете му висеше и махаше да я спирам. В лицето му виждам, направо моляваше. Намалих се и казвам, какво искаш? И ми казва, моля те, спасявай ни. Казвам, ти си сам. Казваше, спасявай ни. И ви казват, храсите слизнаха една жена, една момче и една момиче. Момичето да е било 16-15 годишен, не помня. Момчето беше някъде 13-12 годишен. Аз когато видях тая хора, ти виждаше направо, бяха оплашени до смърт лицата им. И мъчно ми стана направо, казвам, Господи, те как са станали живи, тук жив душа нямам в тая град. Казвам, какво искаш от мен? Моля те, карай ни до границата на Иран да прибирам в Иран. Казвам, добре, качвайте горе, имаха багажа, сложихме зад камиона, сиднаха в кабината и тръгнахме. Когато тръгнахме на път, обаче 50 метра по-напред нещо от такова, от ясната страна имаше ограда. Някакви ограда на детска градина, училище беше нещо такова. И минахме там няколко метри, 50-100 метра, не помням точно, но минах от оградата, от ясната страна видях, много красиви кукли видях там. Мислех, че те са кукли, много красиви бяха.
както вие в България имате тая носийки, които увеличате традиционалните, и те бяха с кюртски традиционални дрехи. Много красиви кукли бяха, различни размери бяха. Мисълта ми само беше едно, казвам, чакай малко да вземем едно-две от тая куклите, за изпомен от войната, за моите племенници, племенничките. Паркирах камиона, без да кажем на Кюрдина, слизах от колата, тичам към купчината. Колко бяха? 300-400 кукли имаше там. Докато стигнам до там, намахам ръцете ми да плащам едното кукли да вземам, исках да вземам най-хубавите, най-красивите кукли. Кюрдина виждам от прозореца, вика, какво правиш, човече? Обърна, казвам, сега ще дойдем и махнах ръцете на едно от куклите фанах. Аз си бях, това не е кукла. Това е плътта, това е тяло. Оплаших направо, тогава разбирах, че те не са кукли. Те са деца, които умирали се. Те телата им фърлили се там, за да после пана там да се сложат гроба, нещо да сложат в гроба. Аз тогава направо в главата ми беше хаос. Казвам това, каква свещена война е, че ние да убиеме тая деца, те да убият нашите деца. Какъв е тая Бог, който му служиме тук? Той въобще Бог ли е? На Бога служим или на дявола? В главата ми беше направо, хаос имаше направо. Върнах се към камиона, виждам момичето повърнало в камиона, те плачат. Те знали се, че деца са тия. И качвах хора, извиних от хората и тръгнах се на пътя и карах тех до границата, прехвърлих от друг камион. И те тръгнаха към Иран, аз ходех към базата ни, обаче в главата ми беше едно само. Това всичко е заблуда. С тази брат говорихме за заблуда. Това е заблуда, че ние служиме за Бога. Въобще всичко е лъжа, който ни казват. В Иран, който ни водиха, че сме мюсюлмани, ислам в името на ислам, Аллаху Акбар, атакувай. Казвам, ако това е ислама, аз не искам да съм мюсюлмани. И се върнах, ходих до базата, писах молба за отпуска. Много време не бях ходил отпуска, веднага ми дадоха следващия ден. Фанах пътя влак до Техран и когато слизам от влака, казвам, това война не е моята война, нека да воюват тех. И обаче чувствах, че живея вече оттам нататък в, как си казва, един хаос имаше в главата ми, че не знаех въобще смисълта на живота какво е. Защото там губихме смисълта на живота, в моите ум направо. Мислих до тогава, че ислама е смисълта на живота, да бъдеш в ръцете на Бога, а това беше лъжа. Аз вечерта, когато спавах тогава, помням, не можеше да спим добре. Сънувах кошмари. Се сънувах или стъпил съм върху гръмнал мина, или някой иска да ме стреля, или стрелаха приятелите ми. Страшни кошмари виждах, или сънувах куклите. И не исках да сънувам. За да не се сънувам тогава, помням, в наш квартал, в Иран имаме бедни и богати квартали. Ние бяхме от бедните квартали. И там дрога имаше всякъде. Почнах да дорусам се с Айшиш тогава, помням. Дорусах само и само да не мисля, да не се сънувам лоши неща. Но докато дорусах, бях на мая, но следващия ден обаче бях по-зле от вчера. Трябваше да дорусам пак, за да стане нормален човек. Но същото и времето, както напредваше така, всеки път, когато дорусам или не дорусам, казвам, за какво сме родени ние? Защо е Бог ни е създал въобще? Да убием един друго, там няма смисъл. Нещо друго е сигурно смисълта на живота. Докато един ден идва към къщи, аз помням, виждам в къщи, една топла атмосфера има. Баща ми изкарал някой лев пари, тенджерето вари, дрехите не се скъсани. Между майка ми, баща ми една топла атмосфера чувствах. Казвам, добре, готино е. И вечерта обаче от съседа чух, че преби жена си.
следващия ден питам момчето какво са маничер, сложи у вас нещо от баща ти, майка ти. Казва да, баща ми е това вкъщи, майка ми каза, че брат ми маратонките с късени трябва да купим, баща ми пари нямаше, майка ми маранка и баща ми пребил от бой. И тогава ще казвам, бре, значи ако имаш пари, ти имаш любов вкъщи и ти имаш сигурност. Тебе те ценят. Ако нямаш пари, имаш проблеми. И значи, гледам, виждам брат ми, сутринта до вечерта ходи на работа да изкарва пари, да грижа на семейството. Зет ми същото, баща ми и съседите. Добре, намерих аз смисълта на живота. Ако имаш пари, ти имаш всичко. Ако имаш пари, ти имаш любовта, имаш сигурността, ще бъдеш оценен. И казвам, че аз ще намерям начин да изкарвам много хубави пари, но не искам да приличам на баща ми, защото баща ми беше висок човек, под тежък труд, малко беше гърбак. Казвам, не искам да станам гърбак като него. Ще намерям по-лесен начин да изкарвам пари. Както казах, нашите квартали, бедните квартали, беше дрога, имаше всякъде. Почнах да продавам дрога. Изкарвах добри пари. Но колко пари повече идваше, едно същото тая празноти, който у мен има, не ще да се пълни. Не можеше да стигнем до тая пълнота. Колко повече пари идваше, по-алчен ставах. Почвахме да биеме конкуренцията, да гониме, само ние да държим квартала. Точно в тази сред времена беше, тази период от живота беше точно един път и имаме едно даване вземене, ходихме на среща да аз се давам дрога да вземам парите. Аз взех моите приятели, защото количеството беше голямо, казвам все пак да е до мене. Когато ходихме на среща, момчето, който трябваше да дойде и той идваше с още двама момчета. Но аз не знаех, че предишния ден моите приятели и един от тях се имали се сериозно боище. Извинявайте за моето български език, малко куце, но ако не разбирате, пак ще го споделя. И щом се срещнахме, те двамата направо скочиха на бой. Те са думи да кажат, изкараха ножовете. И аз таман тогава разбирах се, те се от, нали, викаха, зяха, послуваха се, разбирах се, те са били, все пак той е мой приятел. И аз изкарах ножа, и те изкараха ножовете. И направо станахме на кълбо там. Момчето искаше да ръга в кърлото ми направо, негов нож паднал, моите че не. Нашите нож точно паднал в негове гърло, на място падна и умира момчето. И тогава точно с моите съпросесни, който тай момче, казвам, дай да бягаме, че тук не е място да оставаме вече. Защото в нашата държава закона е зъб за зъб, око на око. Ако убиеш някой, трябва да бъдеш убит. И не можеш да останем там, ще ни дигат с кран бесилката в квартала направо. Фанахме пътя към Турция, влизам в Турция точно и към Истанбул. И там правихме едни бързи пари, нямахме паспорт фалшив, нямахме документи, нямахме. Купихме паспорт фалшив, купихме един Мерседес 280 хубав кола. Минахме границата към България точно. И влизам в България, на колко съм? На 23 годишен бил съм. Влизам в България и помням тогава точно в София, когато идвахме, хората викаха се, викаха и тичаха насам натам. Казвам, хора, какво става тук? От една революция избягахме, втора революция паднахме тук. И казвам, дайте да бягаме, да не стрелят. Момчето казва, тук е България, не се стрелят. Моите приятели казваше, али не се мутаеме, дай да тръгнем към Холандия. Холандия е хубав държава, там закон е хубава, дрога е законна, може да продаваме дрога, живееме там. Казвам, чакай да видим какво е тази СДС, демокрация. Останахме тук и помням вечерта ходихме до дискотека, докато влизаме, виждам пак в улиците, викат, изяват, тичат.
Пак притеснях, казвам, може да почват да стрелят. Момче така, тук никой не се стреля. Ходихме в дискотека сутринта, прибираме се, колко часа, полунощ, 4-5 часа сутринта спахме, следобед събудихме се и тогава телевизион имаше 2 канала само. Пуснахме телевизията, видяхме се да се победил. Без се стрелят една куршума. Казвам, много хубава революция правиха тук наистина. И сигнахме тук в България, пак ще живяхме се, не мина 6, не знам, 8-9 месец. Аз видях това демокрация, който те казват, това не е демокрация, това е пълна анархия направо. Законът е прави каквото искаш, плащай и тръгвай. Приятелят ми казваше, не се мутай, дай да тръгваме, казвам, къде да тръгваме, ти казваш Холандия, тук е по-хубаво от Холандия, че оставаме тук в България. Поне може да плащаме да не ни фанат. Почнахме да занимаваме пак с престъпления. Аз в България съм лежал 14 години, 15 години без 1 месец. Да. За 3 престъпления, в 3 пъти. В тази среда, където бяхме, случи се втори убийство. Лежах се в оръжен грабеж, придружен с убийство. Второто ми присъда беше за отвеличане, дрога, отвеличане и дрога. А третото беше за контрабанда, нелегално минаване на граница и паспорт фалшив. Но втория път, когато бях в затвора, аз вече бях, лежал съм в затвора, вкарах дрога, продавах дрога, друсах се, времето да мине. И бяха ме свалили режима, бях в лек режим, в затвора Казичене тогава. И тогава един ден, когато надрусан, прибирах се към килията си, аз се помням, имах една съпроцесник, който се казваше Майкъл Капустин. Той лежеше за измами големи. Той беше един банкер, който е големи размери, да. И идвам към килията, виждам, служи една шапка от тая еврейските кръгли шапки върху главата, Библията под мишницата тръгна към вратата. Както бях надрусан, казвам, къде тръгна той пък? Казвам, къде ходиш, Майкъл? Казва, ходим на църква. Казвам, какъв църква? Днеска е сериада, църква няма. Бараки се отворят само неделите. И аз всеки седмица ходим, запалим свеща, кръствам се. Все пак е добро дело. Той ми казва, не бе, те не са православни, това е протестантски църква. За първи път чух за протестантските точно. Мисълта ми беше, те вече какви модел християни са, какво толкова се протестират тя. И казвам, може ли аз да дойдам на църква? Все пак Исуса Христа и нашия пророк. И казва, дай да ходим, няма проблеми. Ходихме към църквата, стая беше колко, от тази редица толкова стая беше. И там имаше столове и през вратата пасторе слиза вънка, ръкува с Майкъл, заповядай, след това на мен ми даде ръка, поздрави се, към приятно ми е Али, той казва пастор Иводор Ковачев. И ми казва, ти мюсюлманин, не си помням точно. И аз бях надрусан, главата ми направила хаос, мислих, казвам, бре, сега ще ми каже, че мюсюлманици не може да влизаш вътре. Казвам, да, мюсюлманин съм, обаче Исус е и наш пророк, искам да влизам вътре. Човека много мило смивка, казва, заповядай, бабе, заповядай. Влизахме се една там, често ви казвам, какво се преповедва, ама изобщо не помням. Бях много надрусан. Но накрая, когато каза да се молим, не помням, както бяха сигнали момчетата, аз първи път бях пред протестантите все пак. Паракли се ходиш, попа пее, нищо не го разбирам. В Иран мюсюлманското молиме на арабски език, молиме, пак не го разбирам. Интересно беше сега тая протестантите как се молят. И видях всичките завиха на топка така и затвориха очите им. И аз гледам на тях, и аз затворих очите ми и завих на топка. Но внимателно слушам. Пастора почна да се моли с чист български разбираем език. Да. До тогава само да изпоменявам, аз мислих, че за мен спасение няма. В живота ми, миналото ми, толкова тъмно, толкова престъпление, че за мен, моето място е на дъното на ада. И спасение няма за мен.
Но онай ден там пастора, когато почна да се моли, извинявай. Почна да се моли, аз само префразирам. Той се молише на Исуса Христа да помогне да отвори нашите сърца. За да ние да можем да даваме възможност Той да влиза в нашите, да поканим, да дойде. В молитвите си изпоменяваше, че Исус даде живота си над кръста за всеки един, който вярва в Него и Негова жертва, да бъде спасен. Аз първи път чух за спасение, че има възможност за спасение. Първи път чух се, Исус е дал живота си над кръста, преливали се кръвта Му и Той платил цената на греховете на тази, който го вярва в Него. И приятни неща казваше, докато както се молише, стигна до мен и ръце полагава върху моята глава. И почна да се моли точно за мене. И когато той се молише за мен, аз се помням едно също нещо много финно прелива в мен. След време разбирах, че за първи път Святи Дух ме докосна там, в тази събрание. И пастора молише за моите спасения. Молише, че Бог да му отвори очите ми, да. Когато свърши молитвата, аз бях съгласен с всичко, което чух. Хората казаха амин, аз 3 пъти казах амин даже. И след тази седмица очаквах всеки сряда да влизам в тази събрание. Нещо ме дърпаше там. Но не мина много дълго време, писахме молба да ме пускат от прекъсване, тъй като аз имам един протеза тук краката ми и да ходя и ремонтирам. Когато прекъсването ми, аз не вярвах за моето очудване, одобриха. Когато ме одобриха и слизам от вратата, прекъсването е това означава 1 месец ти пускат като отпуска, но taj 1 месец няма да зачита за тебе лежането в затвор. Връщаш се, отново излежаваш в затвора ти. И те одобриха за моето очудване. Когато от вратата на затвора стъпих навънка, първия мисъл в главата ми беше, кога се връщам, питай го. Фащам пътя направо. Обадих се на момчетата, идваха ме, припираха се край един язовир. Там поръчахме паспорт, фалшив, пак дрога, фанах пътя към границата на Румъния, оттам казвам, тръгвам към Англия и няма да се връщам. И тая дрога там продавам, поне да имам пари. Но когато стигнаха до границата, там ме очакваха направо. Там ме фанаха, пак ме караха в арест. И тогава, когато ме фанаха, вярвайте, психически бях разбит. Казвам, нарушил съм прекъсването и това демеч бягане от затвора. И с ново престъпление ме фанаха. Сега влизам в затвора, на 44 години съм. От мен вече човек не става. Тази път ще гъня в затворите направо. Направо бях разбито психически. Когато карат ме в арест Русе, 3 етаж ще се текели, много добре помням. И когато вкарват ме там, имаше един иранец там. И имаше един иранец, имаше един румънец там, в килията. Аз съм лежал в затворите и знам как да убивам времето си. Но ареста е много гадно място. Една килия толкова широко. 24 часа в тази килия. Сутринта 5 минути туалет, след обед 5 минути. Следващото вече има кофа тази ъгъл, каквото искаш да правиш, това е кофа. И времето не минаваше. Втори ден беше или трети ден беше помням. Но момчето казвам, имаш ли нещо да четеме? Момчето малко ме гледа, иранеца, и съмнително ми каза, не, нямам. Там ти имаш нещо, не искаш да ми даваш. Имаше това е Библия на моята майчина език, ирански език. Сега, защо скрие от мен тази Библията? Защо не дава? Той се рамува да изкара Библията. Защо? Защото исламския свят се мислят себе си на последния модел. Да. Като вече iPhone 16 има, като iPhone 16. Те мислят себе си, че са последния модел. Християните гледат като Samsung втора потреба. Те са по-стари от нас, казват. А евреите като Alcatel с копчета вече. Много се стари.
Мислим, че изразявам разбираемо. Как гледат мюсюлманите на другите себе, за това, че мюсюлманите са много надменни. Мисля, че имат всичките функции. Аз бях един от тях. И казвам, виж, ако изкарвай какво да имаш, ще го четеме, имаме време. Той каза, имам нещо, ти няма да четеш, изкара от сака си. И когато изкара от сака си, аз само отгоре тук видях на ирански език, на моите език, пише Библията, на Евангелието на Исуса Христа. Аз много се радвах. На ирански език, майчин език, направо ръцете му сгепах. Кой ти каза, че няма да четем? Ще го четеме. Обаче имайки предвид тая книгата, панахо ръцете ми, iPhone 16 взел, сам съм го второ потерява ръцете си и казвам, сега ще му фанам кои функции липсват. И почнахме да сутринта, ставаме, почиваме до обяд, обядваме, после тренираме, листво пори до следобед, ходиме до туалет, премиеме се малко, освежаваме, идваме килията вечерата и почваме да четеме Библията. С тази нагласа да намерям какво му куце. Четох Библията, когато четох над Библията, четирите Евангелите, когато мина, казвам, виж, как може такова нещо? Четири различни Евангелия тук. Първото разминаване. После, дълго и широко историята, но просто минахме се до Деяните на апостолите, аз до тогава мисълта ми беше, че моето място е на дъното на ада. Чувствах празноти от себе си и мислех, че за мен спасение няма. И Деяните на апостоли, когато четох седя Деяните на апостоли, аз три неща разбирах. Едното, че Исус изнесе на дясната ръка на Бога на небето, Святи Духа слизна долу и църквата почна да расте. Но на 9 глава, когато стигнах до един човек, който по-престъпничи от мене видях. Човек, който ходи да тормози християните, човек, който готов е да убие даже християните. Савел. Интересно беше, че пишеше, заглавието беше, че срещата на Савел с Исуса Христа. И мене ме стана интересно, казвам, точно първите стихове казва, че той ходи да изкарва заповед да праща християните връща от Дамаск към Йерусалим. И моята мисълта беше, казвам, в тази среща, велика среща, сега ще видим тази Исуса Христа, какво ще прави с тази престъпник. Сигурно ще го разцапе на 4. При нас някой греши обесят, убият, а той ходеше убие християните. Има среща с Богът на християните. Обаче, за моето очудване, сред срещата не че не го уби, даже появи на Анания и казва, ходи там в град Дамаск, улица Права, Юдеевия дом. Има един Савел, който чака да ходиш ръце, полагаш върху него. Анания казва, Исусе, той иска да ни... Къде ме пращаш? Той иска да ни арестува. Извиня, преференцирам само. Но това, въпреки че беше сън, това мене ми стана интересно. Че беше оплашен. Исус каза, не, ходи ръце, полагай върху него. Той ще бъде специален съд в моите ръце. Аз се чуях, направо блокирах. Казвам, как така бе? Той ще води моите име пред царовете и народите. Мене ми стана интересно направо следващите думи, които каза, че той има да вижда много мъки в моите име. Това е много приятно, човек да вижда мъки в името на Бога. Не че не го уби, даже посрещна, очисти, уми и от следващия ден ходи да бъде специален съд в ръцете на самия Бог. Аз блокирах тогава направо. Казвам, бре, християнството е готино нещо. Тук има прошка. Щом за него има нещо, за него има прошка, сигурно и за мен може да има нещо. Продължих да чете книгата и до края, когато стигнахме се, аз
видях, че в тази книга аз не съм... Нека малко по-назад. Римляни 9 глава 10 стиха стигнах. Когато четох тази стиха, казва следното, че ако изповядваш от устата ти, че Исус е Господ, изповядваш от устата ти, че Исус е Господ и вярваш в сърцето ти, че възкръсна от мъртвите, ти си спасен. Благодаря. Казвам, тук само иска вяра и значи вяра и изповед. Толкова е бил лесно, нито пари иска, нито нищо не иска. Ама как може да вярвам? Той как може да е Бог? Той е човек. Не можеше да го виждам това нещо. Но накрая на Библията, когато стигнах, накрая на Новия Завет, когато стигнах, и тук в нашата Библия има последния лист, пише твоите решения. И под тази твоите решения е молитва на покаянието. И Библията проношваше, това беше в ръцете ми и гледам, казвам, Господи, аз искам тази спасението, имам нужда от това. Но не виждам как. Исус е Господ. Аз имам нужда от тази спасението. Но най-вече реших, казвам, че покаявам и от Него ще искам да ме покаже как може да е Господ. И се годих тая романеца, иранеца, каза да човек, остави да спиме, ти нещо превъртя пак. Направо се годих с ритънка, ставайте. Искам да има свидетел, тук все пак рецидивисти мудре, друго да не се забравя. И станаха, седнаха там, казвам, ти нещо пак си превъртяли. Казвам си, айде, тук искам да покаявам. И взех тая книга в ръцете ми, те двамата търкат, учите им сигнали се срещу мене, и аз чете тук, Господи, почва молитвата с това, Господи Исусе. Казвам, Господи, прощавай ми в моите неверия, моля Те, имам нужда от тази спасение. И отворих и четох молитвата на покаяние накрая и казвам амин. И гледам на тая двамата и те казаха амин. Но казвам, извинявайте си, ходите, спите. Тая книга в ръцете ми беше интересното. Когато идвам в България, до тук спираме сега, когато идвах в България, аз да ви казвам, там много нагъчкано сигналисте, тук е празно, защо не седнете тук? Искаш да седеш тук? При тебе си сера ловка. Да? И когато аз идвах в България преди колко години беше? Преди 36 години вече може да е. Да? Идвам от София, искрено искам да кажа, младен съм на 23 годишен. С момчетата, момичета, ходиш една дискотека, идваш и на улицата виждат църквата, веднага правят така. Гледай, християни са те. И аз гледам на тях и аз по някой път правям. И ходиш в бара, там вечерта идваш вкъщи, момичето в леглото ти. Казвам, виж колко лесно били християните. Но когато четох Библията, виждам, че Исуса Христа каза, не че да правиш, ти само ако ме представяш, ти вече влизаш в краха. И аз когато четох тая Библията, аз тогава разбирах, че тая хора въобще не го познават Христос. Те само и само мислят, че са християни или родени са християни. И казвам, чрез тая книга аз Исуса Христа изхвали моята раница. Аз тук разбирах. И не искам повече да имам грехове. Господи, искам да те познавам повече. Искам да правям това, което ти най-много обичаш и харесваш и се радваш. Да те се радвам винаги. А това, което не обичаш, да не го правям никога. А само тая книга в ръцете ми беше. И оная вечер почнах четох отново и една основно нещо, което Христос и тая книга разбирах, че християнството не е религия. Никъде не казва, че аз съм религията. Елате. Християнството даже не е вероизповедание даже. Защото никъде не казва. Основното нещо, което християнството е, над тази врата отвънка пише, християнството е път.
Защото самия той казва, аз съм пътят, истината и живота. Аз онай ден тук с пастора писахме, се към пастор, един път идвал съм църквата, но не знам как да дойда, може да ми пращаш локацията. Да, пращам, прати ми локацията и, нали, за всеки имате телефон, мап, имате и знаете какво е. Сутринта само кликнах върху тази линка. Отвори се пътя до Благоевград, точно до една точка и ми дава една копче, Direction. Натиснах се. Веднага дава пътя, син лента, точно до църквата. И в колата бях, запалил съм колата, следващото копче старт. Вече аз съм с тераката, синия лента е пред мене. И даже ме води от друго път, първия път от тази страна идвахме. Казвам, тази навигация, да не ме бърка нещо. Но казвам, ще ходим до края. Точно ни караме точно до вратата. И даже на английски язик каза, че от дясната ти страна е адреса. Каква е връзката на тази навигация с това, което аз говорям тук? Исус казва, аз съм пътят. Ако Исус е пътят, тази книга е навигацията на тази път. Амин? А християнин, който не е чел тази книга, не е само да четеш. Християнин, който не е чел и не е живял, извинявай. Сега знаеш каква е заблудата? Сутринта говорихме. Тая християнин заблуждава себе си. Аз когато четох тази книгата, я разбирах основно стих, след вярването ми. Пастор, може ли да ме помогнеш тази стиха? Мен ми училята не е тук. Римляни 12. Благодаря ти. Това е един от основните стихове, който след покаянието трябва да работим върху тази стих. Да, втория стих. И не се съобразявайте с този свят, но се преобразявайте чрез обновяването на ума си, за да познаете от опит каква е Божията воля, това, което е добро, благоугодно и съвършено. Амин. Това е основна степка, или за мен е първата степка, след като покаивам. Трябва това да правим, да не се образявам с тази свят. Въобще начин на мисленето ми да промени. А това как може да промени? Единственото това е, че да четеш Библията и да ходиш чрез Библията. И тогава разбирах се тази словото, аз не трябва да оставам върху рафта на библиотека. Не, тая слово, не знам дано да може да изразявам това, което искам да казвам. Да отворим и да почвам да разхождам между стиховете. Запетайка, малко да чакам. После пактата регион, точка, фул стоп да правя. Да размишлявам. И да почвам да използвам живота ми. И виждам времето напред, оставам времената в затвора, че беше най-хубавото присъда, който лежах в живота ми. В затвора вече почна моята промяна. И днес, който съм тук, следващия месец, ноември месец, ще прави 13 години, откакто сме слизнали от затвора. И слизам от затвора и казвам, Господи, искам да съм в